как от това става на това. Тук ще анализираме техниката от експлозивното набиране до чистото силово упражнение с помощта на 3 вида ластик. Като за начало на тренировката винаги загрявайте лопатките с капова набирания. И сега хващате ластик 35 кг на съпротивление, защото тук трябва да усвоите набирания поне до гърдите с изпълното тяло около 80 набирания. И след това намалявате съпротивлението на 25 кг, докато не свикнете с него. Стигнете ли до тук, идва ред на силовото, като използвате максимално съпротивление. То става по-лесно, защото усвоеният импулс ви дава тласък, необходим за възлизане на лоста. И по същия начин преминавате към следващия ластик, като не забравяте да сте винаги с стегнати лопатки и стегнат корем. Следващата стъпка е 15 кг на съпротивление. Набиранията стават все по-лесни, затова придържайте се към формата и постоянството, докато не дойде ред да пробвате без никакво съпротивление. Тествайте си способностите, запазете формата и усетете импулса на тялото. С това надграждайте, като коригирате формата си докато се снимате. Това има ефект. Успех!